как се справят Митю Пищова и Генджи с тази годишното издание на конкурса Мис Топлица на България 27, канал 3. Празник на красотата! Експертното жури се оглавява от Димитър Пищова. Председателя на журито Димитър Маринов Пищола каза, че ще избере 3 манекенки. Ей, само 3 ли бе? По-други работи бяхме чували за този полов атлет. 3 манекенки, които ще имат честа да бъдат носителки на титлата лице на VIP Models. Само лице на VIP Models получават 15 дена почивка и получават къпани в хотел, въздух в парк хотел и най-хубавата скара, барбекю и жикузи с Пищова. Ще ги изкъпят, ще ги нахранят и чак тогава ще ги гурнат в жакузито на Пищова. Даже ще им позволят да подишат чист въздух. Щастливки! Кои ли ще са победителките? Да видим. И така, първата щастливка, която ще има този невероятен шанс, лице на VIP Models, номер 27, Деница Георгиева, Велико Търново, 17 годишна. 17! Майко мила! Митю, внимавай с жакузито! Момичето е непълнолетно! Така, лице на VIP Models е номер 3, Радина Боева от Русе, на 20 години. Получава също двуседмична почивка в жакузито. Аз се където днеска се снима. В хотел да гледаш терасата и барбекюто, да се къпиш жакузито на терасата и в най-хубавия хотел луксозен, да си почиваш между хубави хора. Тоест ние. Защо ли гледа така тъжно? И ти да си жакузито на Пищова и ти ще гледаш тъжно. Седмата награда, лице на VIP Models, заслужава, според решението на журито, Силвия Юрукова от Габрово с номер 14 на 18 години. Ако баба и режи на котката опашката, ще получи 100 кг сужук. А от отрязан Пищов, колко килограма сужук ще излязат? 100 кг сужук. Колко? 100 кг сужук. Здравейте, аз казвам Митю Пищова, искам да кажа, че гласувате беше, аз ще стана министър-председател, ще стана крал, ще стана крал на Испания, на Танзания и ще гласувам, защото са антибачета, защото ще има пържоли за тебе, аз съм спал с 5684 жени и ще гласувате, аз ще дам вафли, голяма работа е Митю Пищова, голяма работа е жакузата, сушуци, манекенки, по-късно предаването ще водим на силиконово парти, където 100% е поканен Митю Пищова, защото аз съм спал с 4500 жени и 346 мъже. Не съм спал.